фашисти, немци, германци да се подядат. Магазинера много специално за фашистите. Кючека да продължава от Муто, също така много специална пара пристига. Още една от Муто и още една пара пристига от Васко. Кючека да продължава за цялата фамилия. Парички пристигат много специално за Муто и за Руба. Кючека да продължава. И за Сашо. Внимание! Една много специална парадава за Буранага, много специално. За Шаид! Кючека да продължава!